А ние продължаваме с основната тема в предаването, която сигурна съм ще заинтригува много от вас. Една българска ваксина за лечение на най-коварните болести, СПИН и няколко вида рак е на път да бъде официално призната и пусната най-важно в експлоатация. Всъщност проучванията за нея започват още преди 1989 година от учения доктор Жабилов. Той под закрилата на тогавашният държавен глава прави тези разработки. 10 години по-късно неговият син продължава делото. Ваксината вече е минала много медицински тестове. Какво показват те? Ще разберем от господин Димитър Савов, който при мен. Той подкрепя и финансира изобретението. Преди това обаче ще видим историята на доктор Жабилов. Очакваме вашите въпроси в нашата страница във Фейсбук. Доктор Хари Жабилов баща започва своите разработки много преди 10 ноември с научни търсения в областта на ракови заболявания за лекарство за рак и в последствие за СПИН. Той разработва първото раково лекарство тип ваксина в Разград. По това време Тодор Живков му обзавел една от най-модерните лаборатории в Европа за космическата тогава сума от 2 милиона лева. Прави първото раково лекарство и докладва в присъствие на Живков и хора от Политбюро. Тогава Тодор Живков е поискал веднага медикаментът да започне да се произвежда масово, но среща съпротива. С настъпване на 10 ноември обаче доктор Жабилов баща остава в безтегловност. Лабораторията е развалена и не вижда подкрепа за своите разработки. Негови колеги му помагат да се установи в Лос-Анджелис и да продължи с научните си търсения. Изхождайки от мисълта, че СПИН е чумата на 20 век, медикът оставя временно раковите заболявания и преминава директно към болестта СПИН. Доктор Жабилов баща почива от сърдечен удар, но синът му, който също е Хари Жабилов, продължава делото на баща си и дори в някои отношения изпреварва неговите постижения. Хари Жабилов син израства в лабораториите при своя баща и това дава своето отражение. Той наследява хъсът и любовта към науката от него. Жабилов син започва разработките си с лекарство за СПИН, впоследствие за рак, за хепатит, за ревматоиден артрит. Повече за постиженията ще научим в студиото на Здравето отблизо. Така, наистина сега с подробности за това лекарство, тази ваксина, ще си говорим с господин Димитър Савов, който финансира тази разработка. Здравейте още веднъж, добре дошли. Здравейте, наистина е изключително любопитно, много интересно. Знаете, че през времето често се говори за това, че са открити различни лекарства, че в крайна сметка има панацея и за рак, и за СПИН. Какво се случва тук с тази българска следа? Ми разрешите, искам да кажа с две думи за доктор Хари Жабилов, защото трябва да се отдаде дължимото на този брилянтен български учен. А и дай Боже това да даде самочувствие на други български учени в тази посока, които притежават хъс, искрата в себе си научен учен. Или се раждаш, имаш тази искра и тя гори до края на живота. Така беше при него. За съжаление почина. Синът му от маничък също, както казахте в предаването, наследи този хъс, който имаше баща му, тази жажда за наука и продължава и в момента направи 5 патента. Сега в момента подготвяме 6-ти патент. Разработките на тази ваксина, по-скоро по-коректно е да говорим за лекарство, нали така? Преди ефира с вас обсъдихме това. Наричат го популярно ваксина. Точно ако вземем така в предвид европейската фармакопея, той е имуномодулатор. Силен такъв? Да, мощен имуномодулатор и едновременно и протеазен инхибитор. По своя механизъм на действие. Протеазните инхибитори са тези, които блокират съответно болестта и възможността вируса на СПИН да се размножава. А като имуномодулатор той прави нещо много уникално, този препарат. Той активира костният мозък на човека, за да започне да произвежда наново имунни клетки в количеството, което е необходимо на организма. Докъде са стигнали проучванията, разработките? С вас си говорихме това, че за да бъде действително признато едно такова лекарство, ваксина или каквото и да било, да бъде пуснато в масова употреба, се минава един много дълъг път. Много клинични проучвания се правят. Докъде, в какъв етап сте в момента? Сериозната наука, сериозният научен подход изисква действително с много време.
вече приблизително повече от 20 години ние се занимаваме с този проблем. Но в момента сме извървяли, можем да кажем, 95% от пътя. Освен патент и патентна защита в Щатите, съответно един прекрасен патент, който 4 години бяха необходими, за да излезе един такъв патент само. След това сме минали фази 1, 2 и 3. Нали? Третата фаза всъщност е изпитване върху хора. Това щях да ви попитам, дали сте стигнали до това. Да, преминахме фаза 3. Ние преминахме клинично изпитание. Какво показва тази трета фаза? Тя е много важна и така дава... След нея следва просто разрешението за масова употреба, което трябва да получим. Какво показаха вашите проучвания? Имаше ли действително излекувани пациенти? Сега, върху 31 пациента, завършили цялостно изследването в инфекциозна болница, бяха приложени по 32 инжекции в продължение на 16-седмичен период, по 2 инжекции на седмица. Навсякъде лекарството показа, установено с най-съвременните методи в България, да вметна като така за зрителите да са така наясно какво означава това. Машини на Рош, оборудвани българските лаборатории, всичко, което е на най-високо световно ниво. Болестта СПИН се установява в тези машини на база на безпристрастност от такъв тип техника. Вкарва се кръвта, примерно да речем, и се задава програмата за вирусно натоварване, полимераза, за да се види колко е вирусът в милилитър кръв. Машината отговаря с точност до 40. Смята се, че паднали под 40 съответно отива в неоткриваемост. При нас всички пациенти са в тази група, съответно. Само един от 31 имаме, който е задържал малко отгоре, но него са го включили. Той е бил и с рак на мозъка. За съжаление, той много добре се повлия също. Другата машина пък се мери имунните клетки. Навсякъде вирус е свален. Нали? И имунните клетки са повишени значително. Цялата група имунни клетки. Така че тук избрахме първият патент, който е за СПИН. Не само заради значимостта, но и най-лесно се доказва ефикасност. Макар че ние говорихме и за видове рак. Какви видове рак? По принцип, нашето лекарство помага и на тези видове рак, чието генезис, причината, която е довела до това заболяване, е вирус. Има едно световно изследване американско, което казва, че над 40% от раковете са вирусни. Сега давам примерно рак на матка, папиломавирус. Нашето лекарство основно добре действа върху рак на матка, простата, панкреас, дебело черво и левкемия. Това са тези 5 вида рак, в които може да кажем, че успеваемостта ни може да кажем е над 90%. Разбира се, там също имате клинични проучвания, които показват това и защитават този процент, за който вие говорите. Значи фаза 2 всъщност на едно лекарство са доклиничните изследвания. Те включват доброволци. Да. На стотици доброволци сме го направили в тази област. За раковите заболявания имаме само доклиника. Много върху тези доброволци ние виждаме какъв е ефекта. Предстои след това, може би, на следващия етап клинично изпитание да направим и за това. Ново изследване обаче има, което и наши български професори и световни казват, че 100% от раковите заболявания са на вирусна и бактериална основа. Нашето лекарство атакува винаги първо причината. Когато атакуваш вируса, отстраняваш причината, едновременно, разбира се, повишава, това сме наблюдавали пациенти, на които сме третирали болни от рак с нашето лекарство, моноцитите се завишават. Самите моноцити, функцията им е, както популярно ги наричат, да се хранят с тумори. Нали? Те атакуват директно туморите, ги спиват и изхвърлят през кръвта. Най-голямата трудност, която срещате, вероятно, по пътя към официализирането на това лекарство, пускането му в масова употреба. Много често се говори въобще и за така фармацевтичният бизнес, който е един доста от време на време сериозна пречка за внасянето на нови лекарства на пазара. Или това е по-скоро конспирация? Вижте, по-скоро проблем сме с самите ние българи. И ще ви кажа, защото ние сме оставени всеки сам да се бори и сам да се спасява. Навсякъде в една Германия, примерно, или Франция, или която и да било друга страна,
Държавата взима, нали, на особен, така, като особен приоритет научните изследвания. Да кажем, че голямите фармацевтични компании до 20% от печалбата заделят за научни открития. Защото едно такова научно откритие, примерно, то може не само да даде от морална и от хуманна гледна точка на България друг облик, по друг начин. Българин го е направил. Това е велико, нали? Но може и икономически да извади България. Произвежда се от жлези на прасе. Нали? Не е толкова просто. 19 страници технологията не може да се направи от който и да било. А защо точно от жлези на прасе? Ами Жабилов баща го правеше от тимус на теле. Тоест има разлика в... Има, да. Още той смяташе обаче, че ако се направи от жлези на прасе и от пепсин, нали, съответно включени ензими от прасе, ще бъде много по-ефикасно, защото прасето е над 95% дават учените съвместимост с човека. Да. Сега трябва да ви кажа, че Хари Жабилов син е също един много брилянтен учен. Но той като химик, нали, но усвоявайки още от мъничък и медицинските познания на баща си, му дава възможност много по-дълбоко да вникне в нещата. Аз виждам сега, подготвяме 6-ти патент прави, но когато стане вече ще се види, защото е нещо уникално. А какво следва от тук нататък? Лекарството има патент в САЩ, тук се правят клинични поручвания, изпитвания. От тук нататък какво следва? Колко време, да речем, ви трябва, за да влезе това в търговската мрежа? Ами, кандидатстваме за разрешение за масова употреба. Разбира се, ние с това клинично изпитание можем да кандидатстваме на много места, не само в България, независимо, че тук е направено клиничното изпитание. Така че ние кандидатстваме. Процедурата е, примерно да речем, до 6 месеца. Но, казано е до. Но има указания на Европейската комисия по лекарства, специален гайдлайн по този въпрос, че животоспасяващи лекарства, които са от особена важност, които нямат аналог в момента, които са жизнено необходими за хората, трябва да се разгледат с приоритет. Но мисля, че вие знаете как работи бюрокрацията. Говорихме и за това, че патентът е получен в Америка. Там какво се случва? Опитват ли се по същия начин да официализират това лекарство, тази ваксина? Не. В Америка патентът е американски, той е публичен, нали, съответно. Над 30 страници и още 4 други, разбира се, за други заболявания. В Америка никой не пречи. Това поне до този момент, че директно фармацевтична голяма компания пречи, нали, съответно, мисля, че не, защото има един такъв момент специално по отношение на лечението на болестта СПИН. Но пуснато ли е вече това лекарство в Америка? Не, в Америка ние на клиничното изпитание го направихме в България, именно от тази гледна точка, че в Америка е много скъпо едно клинично изпитание. А възможно е то да ви служи, да речем, това... в България, ако струва, примерно, да речем 1 милион, нали? В Америка ще излезе примерно 15-20 И въпреки всичко има същата тежест, независимо къде по света искате да го използвате. Нашето законодателство е на 100% изравнено с европейското законодателство. До голяма степен се конкурират европейското и американското законодателство, но и си партнират. Food and Drug Administration, заедно с СЕМЕА, нали, европейската, както и нашата. Има вътре неща, които не са доизпипани, примерно да речем едни конвенции, които само България не ги е подписала, ПИКС конвенция, която да се признават, примерно, сертификатите от Америка за България и обратно. Другите, Гърция, Франция, Италия са подписани, но това са вече да не наблизаме в такива. Това са, доста така подробности. Мисля, че големите компании не пречат. В света има интерес да има нови лекарства. А някой с вас свързали с от големите компании? Ами в момента... Защото със сигурност те следят процесите в тази област, какво се случва, какви са новостите, учените, които работят в една или друга насока. Има интерес от 2 големи компании, една американска и една европейска. Не им казвайте имената. Но... Да. Значи има интерес много сериозен да се включат както в производството, така и като цяло в разпространението на препарата и на всичко останало. Но ние малко така по-бавничко водим тези преговори. Не сме много инициативни от наша страна, защото по един начин ще бъде, когато вземем разрешението за масова употреба. Естествено, че ще работим с голямите компании.
Естествено, че за Европа ще дадем на някаква голяма европейска компания за Западна Европа да се занимава, но България ще получава своето роялти, за всеки произведен комплект и продаден от тях. Приключихте ли вече с клиничните изпитания? Приключихме ги. На финалния доклад беше готов на 23 ноември миналата година. Изключително от един много добър главен изследовател, който освен всичко е специализирал в САЩ. От това, което аз се сблъскам тук в България, виждам, че всички лаборатории са оглавени от хора, които по 4 или 5 години, или по една, или по половин година си били във Франция, в Америка. И това е добрата новина, че имаме такива учени, защото без тях нищо нямаше да направим. Вие самия как се свързвате с доктор Жабилов? Ние контактуваме ежедневно. Как разбрахте въобще за това тяхно откритие, за това, което се случва? Съдба. Наистина Какво да ви революция. кажа, той вече току-що беше заминал за Щатите, съответно и се беше установил там. И към мен се обърнаха съответно да се включа с финансиране, с което да имам своето право за определени територии. Да, всъщност вече 20 години, вие и оттам повече вече от 20 аз не се поддържате поколебах на секундата. Затова казвам, че е съдба, защото просто на секундата разбрах, че и това нещо действително е хубаво и трябва да се направи. Тогава нямаше още никакви изследвания. Оставям старите изследвания, които са във времето на Живков, раковите изследвания, съответно на доктор Хари Жабилов, баща. И тогава за това време много сериозно лекарство. Да, се моли и веднага се включих. Просто... Добре, да очакваме тогава, че 6 месеца по-късно вече ще има нещо реално на пазара. Дай Боже. Успех ви пожелаваме. Наистина беше много интересно. Действително революционно нещо, което може така да обърне пък хода в медицината. Ние продължаваме предаването. Малко ще си позволим да обърнем тематиката, да отидем на съвсем друг